live in the shelter of the Most High, who abide in the shadow of the Almighty, will say to the Lord, my God, Annie, are you in there? Annie, honey, can I come in? Sweetie? Annie, open the door, please. Annie, let me in. Open the door, Annie. Annie, let me in, Annie. Annie, let me in. Let me in. Annie, let me in. Beautiful, loving, and sometimes she wasn't. She'd comb my hair. She'd hum that song.闇雲にマッチを売る少女。ある日エイピアに出会った。AI の的確な予測によって顧客のニーズが分かるように。ビジネスは大成功。 AI でビジネスに力を。エイピア。Monster Munch. Хайде де! Благодаря ти. Моето легло! А къде искаш да спя аз? При дядо си! Не малко си кавалер, ще отстъпиш. И как ще спя, докато сестра ми реве? Искам всички да млъкнат! Точка! Благодаря. Ако искаш да излезеш на балкона да... Грубян! Момент да помисля. Абе, спрей да се стига! Стефани, не! Ей, преси! Стига! А ти не си ли малка за мъж на 40? Кое? Вършиш глупости, а Сашко го отнася. Не съм го карала. Не си го карала, но виждаш, че те харесва и се възползваш. Ама ти сега и на мен ли ще ми се правиш на майка, както се правиш на Преслав? Стефани, аз просто се опитвам. Дедей, не ставаш. Ай, може да ми доизпиеш бозата. Казах не. Добре, имам оферта. Ако махнеш табелата, спирам да ти в очите. Завинаги. Завинаги. Закълни се. Заклевам се. Ами не съм те карала. Моя нямаше да го вземе. Нещо за купона? Сега мама и аз отговаряме за теб. Отговаряме за теб. Ти да не си на 5 години. Я ми отвори, че си щупа ног. Нищо няма ти отваря. Дай на мен. Преси, Я дайте и двама. Не. Много си тъп. Аз ще ми зачекам татко. Прилежа. Че си станал пенсионер и си по-скучен и от дядо ми. Ще ми кажеш ли какво става? С кое? С теб. Ами нищо, просто искам да се забавлявам, а ти само ми пречиш. Стефани, не те познавам от вчера. Никога не си се държала така. Ами хората се променят. Добре. Проблемът ми е, че съм на почивка с най-смотания Сашо на планетата. Бузата. Как можа да ме целунеш пред всички? Майка ми ме накара. Не се прави, видях, че беше приятно. Извинявай, че не демонстрирах отвращение. Надя прегърна Жоро. Нещо се объркал. Колко съм се объркал? Беше гол. Разбрахме се, че днес няма да си тъжен.